И поникът на мен е такива да. И по една педа. Колко струва една Без пари? без пари, всяка сома? Различни са. Мисля, всичките са гръбнаки трошачи, ама са при филипински, японски, и японските бек също видят. Кебици да гледам. Те поставят те парите Всяка са. струва. Не могат сега, къде ще го занимавам. В смисъл, за мен ще ми направи по-скри, може да ги съдиш. То е... Съди се. Не е 5 краста, е 2 краста. Или трябва 2 краста, гледа, че Или става. И това накрая ме нервира, че не иска да ражда и нарочно не го поливам и засичам колко време преди да умре. Деви, както са, момче, 40 дена не съм го поливал. И накрая вече му пакали след. Аз примерно съм го поливал 3 седмици, примерно 4, то нови не става му никога. Къде че никнеш и аз съм